И сега при мен в студиото е Настимир Ананиев. Добър ден, добре дошли, господин Ананиев. Радвам се да ви видя, че днес сте при нас. Отдавна не сте ни гостували, между прочим. И да кажа на зрителите, че вие сте председател на политическа партия ВОЛТ. Да. Вие може да се окажете много ценна партия, тъй като за участие в изборите човек трябва да има регистрирана партия. Сега има много движения, организации, граждански преди всичко, които искат наистина да се включат, така че може би ще бъде много интересно около вашата политическа формация, която е и с европейско участие. Абсолютно. Вижте, аз лично, като лично мнение, макар и председател на партия, аз съм против партиите. От гледна точка на това, че те са нещо, което законът задължава, ако искат гражданите да се явят на избори, и ние не говорим за независим кандидат. Спомняте ли си Борис Бонев да. В София? Той вкара 8 мандата като независим кандидат и всъщност другите отидаха всъщност в голямата партия. 4, той даде на ГЕРБ 4 общински съветника, защото се преразпределят след това и се изгубиха страшно много гласове. Едно от исканията... И ако беше с така... партийно участие. Едно от исканията, които аз винаги съм подкрепял, всъщност да могат инициативни комитети да регистрират листи. Защото в момента на парламентарните избори, ако аз искам да се ява, не съм в партия, искам да се ява на тези избори, мога като независим кандидат да се ява, мога да събера 1 милион гласа, но аз ще си влезе един човек. Един единствен. Точно така. Другите гласове... Мисля, които... че това беше крачка в неправилна посока от негова страна. Ами не, аз не искам да го да коментирам неговото решение, но показвам всъщност нещо като факт, което се е случило. Защото можем теоретично да го смятаме, но това се случи на местните избори. И затова аз с удоволствие и във ВОЛТ сме си говорили с Националния съвет, ние ще дадем всъщност ролята на гражданите да бъде водеща, да излежат повече хора, които бяха активни на протестите. Няма да забравяте, нали, защото всички преди избори говорят как гражданите ще получат достъп до еди-кво си, обещания. Ето 4 години минаха от този парламент. Ако седнем да проверим какво са говорили по време на митинги, на срещи и какво е реализирано от всичко това, сигурно ще се получи нещо много интересно. Ами, съгласен съм, но знаете, че ВОЛТ е част от партньорската мрежа на Изправи се БГ. Които са гражданска платформа, които ето вчера се обяви, че отровното трио се присъединява към гражданската платформа. Има преди още едно гражданско... Да, но може да остане гражданско... отровното дуо, например. Четах Фейсбук поста, за който вие говорите, но аз мисля, че триото даде много ясна заявка. За тях седат страшно много големи очаквания. От гледна точка на, знаете, 120 дена много активни протести, които все още продължават, макар че имаше заявка за оттегляне от... оттегляне, а просто всеки да избере формата си на протест. Защото в тази ситуация, в която сме в момента, епидемична ситуация, е много трудно има хора, които се страхуват. Това не значи, че не са, след като не са на улицата, не са против властта и не са против Борисов, или не са против главния прокурор. Знаете, че протестите, това бяха главните лица, на които се искаше оставка, но просто... Тези хора са и против нещо друго, господин Ананиев. Социалната несправедливост, която ни съпътства през последните години. Какво ли ни се случи за тези 30 Абсолютно. Години? Да. Между другото, аз предричам януари, февруари и март много тежки месеци. Безработните в момента официално са около 200 хиляди. И то само за месец от март до момента, до декември. Министър Сачева ни успокои тези дни. Тя казва, че малко се е дигнала безработницата, но тя не казва числата. Това са 200 хиляди човека официално. Отзад има още 200 хиляди от сивия сектор. Не забравяйте, че България има сив сектор. И тези, които не са регистрирани дори от другия сектор. Точно така. Също така има една тенденция за плащане на по-ниски заплати от официалните. Например, вас ако ви осигуряват на 700 лева и ви додават 300 лева, да. Ако сега трябва да ползвате обезщетението, което те пропагандират за 75 лева от сумата, на която ви обезщетяват, ще ви получите 75% от 700 лева, а не от 1000, например, които наистина получавате. Така е, защото ние много дълго време и с вас сме говорили, че всеки един от нас трябва да се търси правата, да го осигуряват на заплатата, която му се дава, защото ако
той да е вземал и 2000 лева, но е осигуряван на 700 лева. Той дори да отиде в бюрото по труда да го освободят, нали, като човек, който трябва да получава пари поне една година. Но и много микро и малък бизнес фалира. Да. Разходете се по центъра на София. Ще видите празните магазинчета, празните заведения. Ами ако минем през държавата? Те първа ще има фалити, защото самите мерки закъсняха. До момента, до този момент, например, бизнеса не е получил абсолютно никаква компенсация. Те казват 60 на 40. 60 на 40 е за работниците. Да. 24 лева е за работниците. Самия бизнес като предприятие, особено малките предприятия, говоря за хора, които имат до 10 работника, те не са получили абсолютно нищо от държавата. Сега казаха, извинявайте, ще им дадат 10% на база миналата година, 20% на база миналата година и то с заем. Защо трябваше да изтеглят 511 милиона евро, които са 1 милиард лева, заем от Европейската комисия, като Европа ни даде последните 6 месеца страшно много пари. Къде са тези пари? Защо се раздадаха? Не знаеме къде отидаха, за какво се изхарчиха тези пари, вместо да бъдат насочени конкретно където. Какво направиха германците? Моментално си подкрепиха малкия бизнес. Да. Защото малки и средния бизнес се гръбнака на всяка една икономика. По този начин ти спасяваш работните места на хората. Защото в момента тези 200 000 човека, айде сега са празници, всеки ще изтупа брашляния чувал от някъде, за да мине празниците. Какво правим януари, като дойдат високите сметки за вода, за ток, за парк? Чувала ще бъде февруари? Изтупан, да. Нали? И тук говорим за протестите, искахме оставка, искахме право ред, искахме по-малко корупция. Протестите, които идват, ще бъдат социални, гладни протести. На хора, които няма какво да сложат на масата в хладилника си, няма с какво да нахранят децата си. И за съжаление, това е липсата на адекватни мерки в правителството на Борисов. Няма такива мерки, които в момента се подхвърлят някакви неща. Ето, на пенсионерите ще даваме до март 50 лева. Айде, после ще им дадем още ни 120 лева за пакет за храни. На ще този... даваме допълнителни пари на общини, които се ръководят от... Ма това е купуване на избори за мене. Които се ръководят от... кметове от ГЕРБ. Точно така. Ето, на полицията ще им дадем 5%. Те излязаха да протестират, искат 30%, добре, ще им дадем 15%. Добре де, но аз не чух нито една реформа. Знаеме, че например в МВР може би заплатите са по-ниски, но когато даваш пари, трябва да те върват заедно с някакви реформи. В момента се раздават страшно много пари, не виждаме абсолютно никакви реформи. Дълго време ние говорихме, че има икономическа предвидимост в България, но сега като че ли това не може да се случи. Нали говорихме за мазнинката? Да. 4-5 години на излишъци, всеки декември изхарчват се тези излишъци. Спомняте ли си милиардите наляти в автомагистрали? Спомняте ли си милиарда, който отиде за язовирите, които в момента, преди 2 години отидеха този милиард за язовирите и в момента виждаме какво е състоянието сектора, новия холдинг. Какво е състоянието на язовирите? Перник без вода, Бургас на път за без вода. Като гледам Варна и Бургас са скачени. Търговище, там също ще. Да не говорим за Добрич, Търговище, Шумен. Този регион там е много зле ситуацията. И се излиза, че ние във вода газим, жадни ще ходим. Защото България, знаете, че е известна с своите минерални извори, с своето водно богатство, но се оказва, че то не се управлява правилно. Значи, в някои ситуации, даже да не си корумпиран, но ако си калинка, както е известно, с една дума някой те е поставил там, за да зибнеш една голяма заплатка, но не можеш да управляваш лошо един ресурс или не можеш да го управляваш, то пак води до много голям цена, която ще платим всички ние. Сега да ви задам няколко въпроса, да, свързани с бъдещето. Остават 100 дни до изборите, ако бъдат на 28 март. Дали вие, вашите партньори, ще имате време да мотивирате избирателите да гласуват за вас? И каква ще бъде тази мотивация? Защото хората вече не искат приказки от рода на това. Да, всичко ще оправим, защото като дойдем на власт, вие ще видите как ще заживеете по-добре. Аз ще ви кажа моите три приоритета, които са, и те не са само мои. Да. Те са всъщност на платформата, която представляваме. Едното са по-високи доходи. Да. Здравеопазване, което е наистина европейско здравеопазване. В момента системата показва, че не работи. Да. Защо статистиката за ноември месец показва, че имаме 5000 българи се починали
повече от миналата година. И това махаме COVID, хората, които са умрели от COVID. Защото няма достъп до здравеопазване. Не дай си Боже, получаваш инсулт или инфаркт. Отиваш в болницата, звъняха ми десетки хора с такива примери. Отиваш в болницата, човек с инсулт, отказва да го приема, тъй като покрай COVID да няма места. И той две седмици по-късно си почива в къщи, за съжаление, от инсулт, без медицински грижи, без нищо. И на трето място за мен е много ключово микро и малкия бизнес. Защото, както ви казах, трябва ни икономика, която всъщност да произвежда пари, силен микро и малък бизнес, който произвежда работни места и икономика и се насочват към социалните нужди. Ето повишаване на доходите. Знаете, тема, която с вас сме обсъждали непрекъснато. Пенсионерите и тяхните мижави пенсии, които са по-ниски от прага на бедност. Добре, как тогава, господин Ананиев, вие сте Европейска партия, ще изпълним едно от решенията на Европейския съюз за средна европейска минимална заплата почти във всички страни. Всъщност няма такова решение, но има голям дебат. Дали да няма за цяла Европа да се постави едно ниво, което да е еднакво. За момента няма такова. Дигна се преди година и половина. Макрон всъщност постави тази тема. И имайки предвид, че Европейския съюз говори за една по-голяма консолидация, за една федерална Европа, това е много, имам предвид, е тема, която със сигурност трябва да се направи дебат за нея. И също мога да ви кажа, че или в Швеция, или в Финландия, може би по-скоро в Финландия, в момента тестват с 4000 човека, които получават фиксиран минимален доход. Искат да тестват този формат, дали ще сработи. Имам предвид дали всъщност ще бъде полезен за самото общество, дали ще сработи самия модел. Защото знаем, че когато някой получава нещо, някой трябва да го изработи. То трябва да дойде от някъде. Е, не може да се взимат, не може да се взимат непрекъснато заеми. На нас ни трябва силна работеща икономика, която да подпомага социалните нужди на държавата. Така са повечето европейски държави. Но в момента какво се случва? Правим ние мазнинката на господин Борисов, той си пълни чекмеджетата, раздава ги на АД-та, които са държавни тип автомагистрали. Там има 3 милиарда, които се раздават без обществени поръчки. Също, както казах, язовирите, където има 1 милиард и не знаем за какво е изхарчен, има много такива примери. Вместо да се насочи към нуждите на обществото и на гражданите. Ето вижте до момента, има ли някой, който е доволен от, независимо дали е бизнес или физическо лице, намерете един, вие имате страшно много зрители, който е доволен от някоя от мерките и да каже, ей тази мярка, независимо каква мярка, ей тази мярка, която правителството направи, е много работеща, добре измислена, тя ми помага на мене лично. Аз не мога да намеря такъв човек около себе си. Аз разпитвам хората, защото ми е интересно хората как приемат, по какъв начин, дали мерките стигат до тях, дали им помагат по някакъв начин. Защото ето 24 лева, които, например, сега ще получат за обезщетение, при 22 работни дни, по 24 лева се получава, че получаваш под минималната работна заплата, която е 600, сега от 1 януари е 650 лева. Да. Фактически, ако... Да не започваме този въпрос, защото трябва да говорим... Той е важен за хората. Да, трябва да говорим за пенсии. Как хора, които не са работили, ще получават... Точно така. Ти, който е работил 40 години, който е работил 0 дена, ще получават една и съща пенсия. Лева, примерно. Да. Което за мен просто не е честно. И това дразни хората. Хората са гневни. Аз срещам и на протестите на улицата много гневни хора, защото те казват, ние искаме да живеем нормално. Ние искаме да се почувстваме европейци. Това не се случва вече 13 години. Ние сме 13 години в Европейския съюз. Даже и сега правим 14 след един месец. Така е, но има и нещо друго. Вие бяхте в комисията по транспорт, в парламента, в който бяхте депутат. 43-то народно събрание. Да. Кажете ми 43-тото. Сега ми кажете, какво мислите вие за този дебат, който се проведе и това решение, което на мен не ми стана много ясно за хората ги интересуват споделените пътувания, другите неща за тях са малко по-далечни. И тези протести на таксиметрови шофьори, автобусни, които бяха в столицата, имат ли някаква надежда тези хора и ние като обикновени граждани могат да ни съдят, хората са изплашени, че ако
вие ме спрете на улицата и ме вземете до еди къде си, могат да ни спрат и да кажат какво е това. Вижте, по време на 43-то народно събрание също имаше голям дебат за споделеното пътуване. Да. И тогава спряхме всякаква възможност, защото знаете, че едно от предложенията беше сега да се влиза в затвора за такова нещо. Ние трябва да разделиме проблематиката на две. Едното с споделените пътувания, когато аз с приятели отида до морето и ние си разделим разходите, за да стигнем до морето или до която иде дестинация, или, например, в едно село, където хора, 4 човека работят за завод, който е в града, и заедно отиват, делят си разходите, за да стигнат на работа до града. Друго е незаконния превоз. Аз подкрепям превозвачите, които искат да се борят с незаконния превоз. Нормално е, да. Но тук проблемът е с контролът. Всички знаят откъде тръгват маршрутките, които, например, знае се, че до Перник в 4 часа на автогара Овчо Купел тръгва официалният транспорт. Но в 4 без 10 идва една фалшива маршрутка, обира клиентите, които са там, и ги закарва до Перник срещу cash and carry, нали, парите без в брой, билет, без нищо. Без билет, без нищо. Еми, контролният орган къде е? Когато няма контрол, не трябва да се насочва и да се опитва да се удари споделеното пътуване. Тези таксита на автогарата, на гарата, на летището. Абсолютно. Но вижте, в таксиметровия бизнес е много специфично, защото те искат да им се дигне ставката, което няма лошо в това нещо, но аз винаги съм, аз съм имал дебат с тях и винаги съм казвал, защо не се вържете към НАП? Знаете, да, във всички бизнеси в България са задължени вече от миналата година да се вържат с НАП. Защо? Данък е 10%. Е, как защо? Но ако нямат приход, ето сега, като нямат приход, не плащат нищо. А сега те плащат 850 лева патентен данък, независимо дали возят или не возят. Да. С една дума излиза, че не забравяйте, че 850 лева данък годишен се равнява с едно си изкарал 8500 печалба, 10% са 850. А те като ни изкарат такава печалба, те няма да дължат такъв данък. Има голяма проблематика в такситата, но според мен там трябва да отпадне возенето с чужд лиценз за собствена сметка. В един момент се оказва, че едни хора карат всички с чужди лицензии, коли, никой не ги осигурява. Те в момента не могат да получат никакво обезщетение, тъй като никой не ги осигурява. Нали видяхте преди два дена скандала? 940 000 самоосигурени лица, няма мярка за тях. България има 940 000 самоосигуряващи. Държавата не е измислила мярка за тези, които са най-пострадали. Тези хора какво ще правят, след като в момента те не могат да продават своята продукция, не могът по никакъв начин бизнеса им е паднал на някой до нулата. Добре, ние се отклонихме малко от темата, но това са интересни неща, които вие споделихте. Затихва ли протеста? Както ви казах, има хора, които се страхуват да излезат на улицата. Това не значи, че те не подкрепят протеста. Да. Имаше наскоро проучване, което потвърди, че 65% от българите подкрепят исканията на протеста. С една дума, хората са гневни, но не всеки може да излезе на улицата и да протестира. Аз го правя когато мога. Но всяка вечер може да излезете в 7 часа на триъгълника на властта. Ще видите, че има хора, които протестират всяка вечер. Така че протестът продължава и той ще продължава до изборите. Но да не забравяме, че много хора протестират, но гнева можем да си излееме на изборите. С една дума, като излеземе и гласуваме. Изберете някоя от извън парламентарните формации, тъй като за мен всички формации, които са в този парламент, са формации на статуквото. Изберете една от извън парламентарните формации, подкрепете я, за да може да имаме критична маса от хора в следващия парламент, които да започнат рестарта. Рестарта няма да започне от тези партии, които са в момента в парламента. Господин Ананиев, има и нещо друго, че ние, когато се правят предизборни срещи, митинги и така нататък, ние не се интересуваме като че ли много какво ни обещават тези хора, какво предлагат, кои са тези, които ни го предлагат, какво е тяхното минало, след като искат да влязат в българския парламент. И отиваме и гласуваме така машинално, само и само да сме гласували. Не, но трябва да се чете, да се види кой защитава твоите интереси, кой предлага, кой работи за бизнеса, кой наистина ще свърши нещо за пенсионерите, кой ще подпомогне земеделските производители, кой по някакъв начин ще спре презастрояването на морето.
морето. Ето, днеска пак четах в Китен, на брега на морето, нова къща са започнали да строят. На самия бряг на морето, на Китен, на плажа. Защо не започнете вие? Какво да строя къща на плажа? Не, в никакъв случай. Въпросът е, че трябва да пазим нашата природа. Искаме чиста вода, чиста храна, чист въздух. Тези неща, аз не мисля, че в момента са гарантирани. Това, между другото, пише в Конституцията. Това не е нещо, което, нали, е ново искане. Нашите конституционни права в момента на всеки един българин са нарушени по един или по друг начин. Затова трябва този рестарт. За съжаление, правителството на Борисов се провали. Те не се държат държавнически. Аз не виждам да мислят за хората. Те единствено в момента са влезли на предизборен режим, опитват се по всякакъв начин да купат различни групи от хора. Хубаво. Но без ефект. Ефекта, с една дума, да решиш проблематиката, каквато има в момента много хора. Защо, в нашето общество. Защо според вас някои от партиите толкова се страхуват от датата 28 март? Аз не знам защо се страхуват. Моето лично мнение е, че може би тази дата ще бъде променена. Лично мнение е това. И предполагам, че изборите ще бъдат на 11 или 18 април. Но въпросът не е кога са изборите. Изборите идват рано или късно. Борисов трябваше да хвърли оставка лятото. И аз мисля, че той щеше да излезе малко по-сухо от водата, ако го беше направил тогава, и малко повече с уважение. Сега това вкопчване във властта на всяка цена и това, че много от хората, които те казват, никой не спазва мерките, ама хора, няма доверие. Няма хората, нямаме ви доверие. Няма доверие на това правителство. Как можеш, ако нямаш доверие на щаба, ако нямаш доверие на правителство, как можеш да спазваш мерките? Насякъде в цял свят и в Европа хората спазват мерки, изпълняват неща, когато имат доверие, когато се чувстват и казват, тези хора знаят какво правят. Не може 120 дена да 70% от хората са излезли на улицата под един по друг начин и да ти казват, ти си корумпиран, трябва да следваш от вас. И в един момент след това казват да излезат и да почват да обвиняват хората, че не спазвали мерките. Ми като ви нямат доверие, как да ги спазват тези мерки? Прав сте. Тук наистина нещата са доста сериозни. Исках да ви попитам и за последната конференция, среща на Движението за права и свободи. Защото там ми направи лично на мен впечатление, че имаше поздрав директно към моя приятел Бойко Борисов от Ердоган. От не кой да е, а от Ердоган, президента на Турция. Което ме накара да си мисля някои неща, но какъв е така вашият коментар? Аз имам два прочита. Първият е свързан с самата конференция, която се проведе онлайн. Да. В устава на ДПС пише ли, че могат да се провеждат онлайн конференции? Той в Конституцията не пише, че онлайн може да се гласува в парламента. Така. И сега излиза, че всъщност... Знаете ли защо избързаха те всъщност за тази... Защото изтичаше срока. Той изтекал. Да. Срока им е изтекал и даже по закон, в закона за политическите партии пише, че ако се изпусна този срок, прокуратурата може да иска закриване на партията. И всъщност те затова избързаха да направят този конгрес. Според мен е нелегитимен, защото аз съм на 99% сигурен, че в техния устав не пише, че могат да провеждат такива онлайн издания. Ето в нашия устав на ВОЛТ, тъй като това е европейска практика, е записано, че на нашите ръководни органи, политически борд и национален съвет, ние може да провеждаме такива онлайн заседания, които да са валидни. Но това, което Ердоган направи, макар че изглеждаше като едва ли не една хвалба към Борисов, за мен това ще му изиграе много лоша шега, защото всъщност Ердоган пакетира ДПС и ГЕРБ, което ние виждаме, че работят от много време, те работят заедно. Вие искате ли да ви кажа нещо друго? Татяна Боровджиева, знаете, да? А какво е казала? Това е една публикация на хартиения вариант на Стандарт от днес. Чета ви само едно изречение. Да. ДПС даде силна заявка за репутацията, която може да донесе на бъдещето правителство. Аз няма как да се съглася с това нещо, защото знаеме, че ДПС е един от субектите виновен за българския преход. От гледна точка на това, защо някои от нещата не са се случили, защо една голяма група от българското население, това са българските мюсулмани, по някакъв начин тяхните интереси няма кой да ги защити. Добре, това е тема за друг разговор, тъй като и времето ни приключва. С кого бихте се коалирали, защото сега това е
коалиция може би ще бъде най-употребяваната дума в следващите месеци. Знаете, че Волт е част от партньорската мрежа на Изправи се БГ. Сега са заявката на отровното трио, че се присъединяват. За мен този формат представлява протестите. Достатъчен ли е обаче? То е отворен. Никой от формациите не е заявил, че едва ли не е затворен формата. Ние искаме недоволството на гражданите, тази критична маса, за която говорим, която трябва да влезе в следващото народно събрание, да може да влезе и да започне този рестарт. Хората имат нужда от него. Защото има страшно много проблематики, които не са свързани с идеологии. Те са свързани с нещо, което хората искат да се реши сега. Ето пътната безопасност, която знаете, че е моя тема. Това е лява или дясна политика? Искаме ли хората да се избиват по улиците? Има страшно много... То и здравето не е лява или дясна точно политика, така... но вие виждате, че се употребява. Не, но показаха, че милиардите, които се изливат в здравопазване с години наред и сега пак дигна до 5 милиарда стигна, знаете, в бюджета 2021, 5 милиарда отиват за здравопазване, но те отиват в едно пукнато гърне, където изтича през лоша лекарствена политика, през пътеки, където се източва, през лоши условия в болниците. Ето, онзи ден слушах един докторка, която каза, в провинцията, даже и в София, в болниците, нямаме функционални легла. Когато имаш проблеми с дишането и задух, трябва леко да ти се дигне леглото, да може да се подига. Но когато леглото ти е на 40 и на 50 години от старите пожини, то може нали, да се разпадне. На което, то не само ще се разпадне, само то си един разпада. Последен въпрос, понеже колегите ме предупреждават, че времето ни изтича. Тези дни по BTV видяхме един репортаж за болницата в Радунци. Защо никой не се усети, че това е една огромна болница, която може да бъде използвана за всички болни от COVID. И те то да на бъдат, страхотна локация. Да, и те да бъдат транспортирани там. Най-чистия въздух и така нататък, и така нататък. Гледах го репортажа, стана ми тъжно, защото има ресурс с сграден фонд, който не се използва от държавата. Защо трябваше да се прави палатката пред РЗИ и вчера да инспектират Фандъкова и министъра? Влизат и инспектират една палатка. Толкова съм се смял. Която имаше едно бюро, То не е за смеяне, то е до плач да те удари. Имаме сграден фонд, не се използва и се оставя да се руши, за съжаление. Благодаря ви, господин Ананиев. Да ви пожелая весело посрещане на Коледа и Нова година. И на вас, независимо на вашите зрители. С мерките, с които живеем. Ще се видим веднага след празниците, защото нашето последно предаване за тази година на живо ще бъде във вторник. Благодаря ви Благодаря много. Благодаря, да сте живи и здрави. Благодаря. Време за реклама.